Последните дни, да погледнем към светлите дати от българската история и за това мой гост, първи гост буквално в предаването е професор Милко Палангурски, който е историк, добре познат на всички вас, преподавател от Великотърновския университет и към него се насочвам сега, макар и от разстояние. Професоре, радвам се да ви видя, честит празник, надявам се, че ще ви чуя добре. Честит празник на вас и на вашите зрители. Чудесна ни е връзката. Честит празник още веднъж. Хайде сега, моля ви, да започнем отдалеч. Защо тази дата наричаме паметна в българската история? Ако трябва да отговорите на вашите студенти на този въпрос, какво бихте им казали? Ами защото, хайде да се опитаме да го осъвременим малко въпрос. Чудесно. България е създадена като една държава с един международен мирен договор, който определя нейните граници, нейните... Нейното съществуване. Да, извинявам се, но беше нейното съществуване и така нататък, с което, така да се каже, това е онази международна рамка, в която ние трябва да функционираме. Нещо като сегашното ООН. Тоест да нарушиш мирния договор, да пречупиш онова статукво, което ни е наложено по това време в международен план, се изисква мъжественост. Изисква се да имаш сили, да имаш ресурси, да знаеш какво правиш, да опиташ да намериш онова време и място, в което ти да нанесеш своя удар, защото това е удар срещу съществуващата система. Няма какво да се крием душата. И не случайно всички реагират остро против това нещо. Всички са готови да атакуват българската революция. Така че това е онзи Рубикон, който българските политици, българското общество, българското гражданство като цяло преминава само 7 години след Берлинския договор. Дайте още да влезем в детайли. Представете си сега ние да играем една роля. Да. Дайте против, да влезем в още детайли в продължение на това, което казвате. Какви са били тогава нагласите на великите сили и какви са били тогава едновременно с великите сили като нагласи, пък тук политиците, за да успеят да го случат? Това е една дълга история. България след Берлинския договор е поставена българската нация в 5 различни обществени, икономически, културни, езикови и държавни среди. И още тогава ние ясно заявяваме, дори преди създанието на самото кажество и на самата област, че ще има твърда, остра съпротива от наша страна срещу тези решения. Не случайно дори една от клаузите на Берлинския договор, благодарение на пловдивчани, на източно-румилийци, пък и на цялото българско общество, не е реализирана веднага след Берлинския договор. На практика отпада влизането на турски гарнизони в пограниците между Румелия и Кнежеството, с което, така да се каже, се получи първия пробив в системата на Берлинския договор. Да, това е едно временно решение, което турския султан дава като обещание на руския император, че няма да допусне да влизат гарнизони по границата, което се предвидено в Берлинския договор, защото всички се опасяват от конфликт, опасяват се от кървава саморазправа между местното население и гарнизоните и затова това временно решение на практика предупредили съединението след 7 години. На учредителното събрание, при формирането на Румелия, българското общество е категорично. То дори е съгласно да ни създава свободната страна, да ни гласува конституция в знак на протест. Самите велики сили разбират това. Още през 1881 година сидо на тримата императори, включая Русия, Австро-Унгария и Германия, са готови да и подписват, така да се каже, едно споразумение, в което съединението се предвижда, разбира се, при определени постижения и резултати за техните сили, за техните политики. Т.е. Русия да влезе евентуално на Босфора, Австро-Унгария да анексира окончателно Босна и Херцеговина и Новопазарския Санджак. Така че дори в международните отношения, дори в отношенията на великите сили, съединението се очаква. Рано или късно. Но никой не е очаквал на 7-та година. Защото за да постигнеш подобно нарушение на договора, трябва да имаш изградена държавност. Ние успяхме за 7 години да направим подобно. Имахме армия, имахме парламентарна система, имахме политически фигури, имахме си княз и така нататък. Другият въпрос е, че вътрешно-политическите кризи и тогава, като сега, ако трябва да бъдем точни, никога не са заглъхвали. Какво е различното днес и тогава? Можем ли да правим връзка и аналогия с политическите лидери, онези хора, които
реално упражнявате управлението на държавата тогава и днес? Какво ни липсва днес? Значи днес, ако политиците не си вършат работата. Политиците тогава си вършаха работата. От тях се очакваше определени стъпки. Те ги мотивираха пред обществото. И между другото има една много интересна зависимост и сравнение между сега и тогава. Онези, които се обявиха за съединение по време на предизборната кампания 1984 година в Румелия и заявиха по-късно, че силите не са съгласни, сега не му е времето, пострадаха и допуснаха, или така да се каже, мотивираха съединистското движение в Източна Румелия. Политиците трябва да разберат едно. Те се избират да управляват, а не да играят ролята на постоянно избираеми фигури. Такова нещо в края на 19 век, колкото и да има ненавист между отделните политически сили, не съществува. Те се избират за да свършат тази работа, вършат я, понякога добре, понякога лошо, но никой от тях не стои настрани. А когато политическите сили започнат да мислят за следващите избори не чрез политика, а как да запазим сегашното постигнатото веднъж, логично е да няма нищо. Не може и никога в българската история 4 години политиците да не могат да съставят управление, не е било. Вижте, през 1985 година нещата никак не са толкова радостни, колкото сега казваме, че сме били обединени и така нататък. Дори опозицията е много по-остра. Тя търси даже и външна намеса да прекрати съединението, защото търси това своя подкрепа на своята позиция вътре в страната. Има офицери, които не са съгласни с съединението. Как са преодолели тогава? Как са преодолели всичко това? Ами много просто, пак казвам. В манифеста на батя на княз Александър за съединението е казано всичко. По милостта воля, Божия и волята народна. Изведнъж в този манифест изчезва Източна Румелия и Кралство България става Северна и Южна България. Гарантират се правата и свободите на всички граждани и той тръгва към Пловдив, където го чакат вече и войската, и обществото организирано чрез комитетите и без комитетите. И когато политиците вършат това, за което са избрани, те получават подкрепа. Аз много се страхувам от 100% подкрепи, защото това го има само в тоталитарните държави. Да, един царатник, примерно на Левски, като известния поп Минчо Кънчев, записал дневника си на 6 септември доста притеснителните думи какво ще се случи. Да, обществото се страхува от война, а тя дойде, но беше готово да я проведе успешно и да докара съединението до успешния край. Така че животът е много по-динамичен, много по, как да ви кажа, разнообразен, отколкото клишетата в учебниците. А след като клишетата в учебниците... На финала сме, професора, извинявайте, че ви прекъсвам, но имам един последен въпрос, защото правим много интересна, вие правите много интересна аналогия с политиците тогава, политиците днес. А през чисто журналистическия ми поглед, националния интерес, искам за него да поговорим на финала много накратко. Промени ли се той не в буквален смисъл, а в говоренето на политиците? Като чуя сега национален интерес от всеки един политически лидер по време на предизборна кампания, да ви кажа честно, по-скоро ми звучи като клише, отколкото като някаква конкретна заявка за промяна и решаване на конкретен проблем. Мен също ме е страх, когато под национален интерес почват да се правят внушения за активна външна или друг тип политика, чрез за намеси навън и така. Какво е националният интерес на българите 21 век? Това е въпросът. Никой от тях не ни го формулира. Опитваме се чрез историята да търсим някакво съвреме. На това няма нищо лошо. Но ние трябва да търсим и бъдещето. Какво е бъдещето на България? В Евразия, в Европа, с пазарна икономика или тоталитарна система. Дайте да ги кажем тези неща. Значи българските политици не могат да се крият отново под банките, само като видят някой чуж послание. Да ни кажат ясно, кой за какво е. И не само да ни го кажат, ами да го вършат. Както го вършат нашите деди през 85-та година, както го вършат нашите деди през 1908, те са ясни и категорични. Да, ние сме за съединение, ние ще го защитим. Да, ние сме за независимост, ще я защитим, ако трябва със всичката си кръв, така казва тогава пък Александър Малинов, 30 години по-късно. Да, кажете ни, за какво сме да знаем и когато го кажете, го вършете.
Благодаря ви, професоре. Това е проблема на българските политици. Благодаря ви. Благодаря ви. Ще продължим да настояваме като журналисти да получаваме отговор на този въпрос. Не съм особено убедена дали ще го получим в конкретика, но пък няма да се откажем. Това е работата ни. Трябва да се вземат в ръце. Благодаря ви и ще завърша този разговор, цитирайки вас от едно интервю. Вие пък цитирате думи на Константин Иречек. Нещо, което той е написал. Буквално едно изречение. Вече никой не може да упреква българите, че са нация неспособна на държавен живот и че свободата им е нещо харизано. Не е лошо да си припомняме такива думи, които остават написани. Можем и да ги прочетем и да си ги припомняме периодично. Благодаря ви още веднъж. Честит празник, професор Милко Палангурски. Историк, човек, на когото разчитаме, когато четем историята, защото вече влизаме и в такива дискусии. Кой как чете историята и кой какво разбира от това, което е оставено написано и как го тълкува.